Очевидно, ние трябва да се намесим. Петков нахално изисква реконструкция на българското правителство и разпускане на парламента. Той е безсрамник. Трябва да бъде поставен на място. Нашата задача е да действаме за нейното унищожение. Ако Никола Петков си въобразява, че Америка ще воюва с нас заради него, много се лъже. Предприемете мерки да задушите опозицията. Вие водите рачешка политика. Само отстъпвате назад. Трябва да им креснете и да ударите с юмрук по масата. Трябва да си покажете зъбите.